Здравейте, аз съм Кирил Илиев и това е част от историята на акаунта, който ви показвах в предишните видеа. Ако разгледате подробно, може да видите и част от позициите, които са отиграни в предишните видеа, ще се видят тук в историята. Казвам част от историята ми, защото тази, която е вече по-новата, няма да я показвам, ще си я запазя за себе си. Тук е историята, която е до 25 000. Генерирали сме този процент успеваемост. Нека стане ясно, не правя нито реклама на брокери, нито абсолютно нищо. Има хора, които като цяло завиждат или не знам, нямам представа, това са малки хора, спирам да обръщам внимание на такива безмислени истории. Нека да се върна към видеото. Както може да видите, търговията, която използвам там стартирам с до 5% от капитала, след което процента ми скача. На дадени позиции съм слагал максимума, който мога да сложа на сметката ми. Максималният риск, който съм използвал е 23%. 23%, това е когато съм доста сигурен в сигнала, затова слагам и може да видите на генерираната печалба. Както може да видите, има и генерирани загуби, разбира се, без загуби не може, затова процента на успеваемост общо взето е добре да се изчислява на 3 месече или 6 месече, общо взето, както е правилно да се прави. Надявам се да съм бил полезен с това видео и общо взето вие да си направите една сметка и да видите отиграните позиции от мене. Като цяло сме направили 2 плащания, така че всичко е наред. Има си комисионни, които се удържа. За повече информация може вече да си търсите вие брокери, които да търгувате. За повече информация към този, свържете се с съпорта, ако искате, и така. Желая ви успех. И за контакти знаете имейл Reliable Forex Signals.